Това е дискусионно студио. Аз съм Стоян Иванов. В студиото е мой гост, доцент Стойчо Стойчев, политолог. Здравейте, доцент Стойчев. Здравейте. И така, по-малко остана, всъщност малко повече от месец остана до изборите, които ще бъдат на 2 април. Още не е започнала официалната кампания, макар че тя предизборната кампания не е спирала от 2020 година. Винаги тече. Да, да, да. Но особено пък сега последните парламенти, те са нон-стоп в предизборна кампания. И преди официалната кампания обаче, все пак, какво до този момент ни казват и показват политиците и основните политически партии? Нищо извън това, което показваха и за предишната кампания. Целта е да се говори само на твърдите им привърженици. Като цяло по-широките периферии са извън тези таргетирани послания, ако щете, извън сметките на партиите, тъй като се очаквате да не отидат да гласуват. Така че изборите да се решат само от най-надъханите партийни запалянковци, привърженици. И партиите съответно адресират своите послания до тях, което означава да се поддържа атмосфера на конфронтация, вечна битка, да се търси конфликт с другата страна по всякакъв повод, да се иронизират, да се укаритаряват техните основни личности. Това към момента не виждам да се променя под никаква форма. Да започнем конкретно с партията, която беше най-голяма коалиция всъщност, най-голяма в миналия парламент и която може би пак ще бъде на първо или поне на второ място със сигурност, така се очертава, в следващия ГЕРБ СДС. Техните послания. Станаха ли ГЕРБ малко по-уверени в посланията си и малко по-настъпателни, отколкото бяха примерно в предната и по-предната кампания? И те винаги са излъчвали увереност в нещата, които говорят, най-малкото от позицията на доскоро управлявали дълго време страната, на хора, които я разполагат с опит в управлението. Това е самочувствие, като цяло има покритие, но беше възпрепятствано от веднага насреща аргументи от рода на дадема, вие сте корумпирани, няма значение колко сте професионални, вие сте създатели на порочен модел и така нататък, който ги поставяше в тази така наречена изолация от към потенциални партньори, с които да работят в Народното събрание. Новото към този момент е, че вече тези контраопорки са се изчерпали до голяма степен. Но вкараха нови. Вкарват се постоянно нови, но в крайна сметка ГЕРБ са успели Магницки, да излязат. Магницки е влизането в този списък. Те влязаха доста различни хора, но върху един се съсредоточаваме, защото той е знаково лице за ГЕРБ. Два пъти вице-премиер, финансов министър и един път заместник министър в правителство на Борисов. Точно така. Между другото, парадоксално, ако искате, но отстранен от Министерския съвет, от самия Борисов, заради връзки с Певски. Заради подозрения за връзки. Подозрения за връзки с Певски, точно така. Това стана след скандала, в който Владислав Горанов най-сетне забеляза, че нещо неговите подчинени агенции по-надолу, те са му подчинени. Агенцията по хазарта обаче там има и от ДАНС, и от всякакви други така. Но тъй или иначе, той ги наблюдава в неговия ресурс. Са пропуснали да отбележат как един голям хазартен бос плаща по съвършено друга тарифа, която плащат държавната лотария, която прави същите тези билетчета. И някак си е пропуснал. Така, добре, беше отстранен. И сега какво... Сега в настоящата ситуация много трудно можем да очакваме Магницки да изненада някого с тези сведения, които пуска за Горанов. Така че това да навреди имиджово или пък да откаже някой да гласува за ГЕРБ или да промени като цяло позицията, която ГЕРБ има в партийната система, затова по-скоро този списък ще има отражение след изборите в договарянето на някакъв общ кабинет, когато се прави коалиционно мнозинство, отколкото сега преди избори. Но не вдига ли същото време така малко носовете и... Мобилизирали избиратели на основния опонент, пък новата коалиция, за която сега ще говорим, които малко им бяха спаднали на съвети, когато разбраха, че техните любимци така са спасявали Украина,
че всъщност са пълнили касата на Путин и са продавали чрез посредници оръжие по-скъпо, нали, убирайки съюзниците си. Това е много по-скандално, отколкото всякакви списъци Магницки. Едно е да си замесен в корупционни схеми в страната си, друго е най-нагло да лъжеш международни партньори, да лъжеш собственици, избиратели и тази лъжа да я представиш като висша форма на патриотизъм, това е, как да кажа, несравними са двете неща под никаква форма и в никакво отношение. Така че, който е бил демотивиран да подкрепя някого заради неговите лъжи, едва ли това, че друг човек е излязъл в списък на Магницки, ще го мотивира да върне доверието си обратно. Добре. По-скоро смятам, пак ви казвам, тази акция по Магницки да е насочена за след изборите и за това как ще бъде конструирано ново потенциално мнозинство и кой ще влиза в него. Каквото очакваме след обединението, т.е. създаването на коалиция между една партия без ясна физиономия все още, партия, която поне чрез част от действията си откровено залиташе не просто вляво, а много вляво, чрез своя финансов министър Асен Василев. Продължаваме промената, но тя е без ясен облик. И една коалиция като Демократична България, в която въпреки вътрешните противоречия, там има зелени, там има бивши консерватори на Костов, които вече нямат нищо общо с първоначалния си облик. Там има една, нали, особена формация като Да, България, но тя все пак имаше някакъв облик и някакво лице. Значи ние се борим за съдебна реформа, за сваляне на Гешев и за и тези две-три неща и общо взето имаме десни послания. Сега, това обединение до какво може да доведе? До привличане на още избиратели, защото все пак обединението, съединението прави силата и дава надежда, ето този път ще ги бием с много. Или до разочароване, че на хора, които казват, бе, как ще гласувам аз за Рашков, за Божанков, за Руди Гела? И да не ги изрежам всички. Ами, това са въпроси, които и аз съм се задавал и предполагам, че доста хора, не само свързани с тия партии, се задавали. Дали така, успешното обединение между трите партии, Да, България, ДСБ и Зелените, ще може да работи в по-широк формат заедно с Продължаваме промяната в него. И дали този успешен модел, който им помогна така да запазят присъствието си в партийния живот и да изградят някаква самоличност политическа, да се разширява до някаква степен такава, че да стане голяма партия, един от двата полюса. Дали това ще бъде успешно или не, ще видим на изборите. При всички положения основният мотив, който може би движеше това ново обединение, беше, че хората вярваха там, че става дума за две партии, един електорат. За едни и същи хора, които се чудят за кого... Така си мислят. Сега дали това е така, е друг въпрос. И обединявайки се, едва ли не, премахват всякакви дилеми вече пред избирателите, за кого да гласуват. Ето го единия субект, това сме ние добрите. Всички останали са лоши. Може да гласувате за нас, без да се притеснявате, без да правите всякакви тънки сметки. Но тогава пък вече тънките сметки се прехвърлиха на равнище листи, кого да сложим, кого да номинираме, кого да издигнем. Ясно е, че ще се гласува преференциално доста. Поне Демократична България има опит в това гласуване. За разлика от Продължаваме промяната, те нямаха такава традиция. Като нова партия с неразпознаваеми лица не се очаква нещо друго, но надяват се, може би, че дори тези конфликти по места, където, да кажем, някой не е водач, пък е останал по-назад в листа, ще мобилизира неговите поддръжници да гласуват преференциално за него и това ще доведе до общата листа по-добри резултати. Възможно е да се случи нещо такова. Аз съм умерен оптимист, защото в това отношение българските избиратели са доста непредвидими. Очакваш да направят едно, като им даваш едни стимули, те пък правят съвсем различно нещо. Общата поука, която до сега сме си извели от подобен тип опити за предизборно инженерство, са, че който твърде много залита към инженерство, твърде често остава с попарени пръсти, тъй като избирателите действат по коренно различен начин. А имаш ли някаква чувствителна смяна на посланията след това обединение в обща коалиция? Сега излязаха с някакъв нов слоган. Има как. Па се появиха едни с кръстосани ръчички,
които кръстосани ръчички се оказаха, те са сложили логото в средата, двете. Нали? Се оказаха откраднати, което в днешно време и то от една много популярна организация откраднати. Това е техният, техен символ. Което в днешно време се установява с три кликания в интернет. За съжаление, не са първите, вероятно и няма и са последните, които се оказват такъв тип крадени луга, идеи, много неща вече са излезли. Твърде трудно е да се направиш на оригинален, когато целта ти е точно така. Има едно да откраднеш идея и дори слоган от някъде. Друго е самата... Знаете ли, те не са я купирали. В смисъл да са направили нещо подобно. Не бе, картинката е едно към едно. Същи ръчички, същи пръстчета, всичко. Всичко това е... Както не е, то показва неопитност и плащане на безумни пари на самозвани пиари. Това показва. Не би го отнесъл към политическата индивидуалност, просто са се доверили на неподходящи хора и са им платили грешни пари. Вероятно, да. Да. Въпросът е, промениха ли посланията по някакъв начин? Не. Те не виждат и смисъл да променят посланията, тъй като залагането на антикерп риторика към момента, като че ли им върши достатъчно добра работа. Факт. Махаме, изчегъртваме. И това работи, ще се използва докато работи. Тъй. ДПС. Те като че ли са тихо, кротко, като в Ориента, някъде са седнали едно хубаво дълго турско кафенце с чебука и така. И се работят тихо по места. Нещо, няма големи изхвърляния. Те никога не е било при тях въпрос на големи изхвърляния. Проблем е да се върне отново така доверието в районите от Кърджали, Родопската област. Там имаше лоши резултати през годините, които не се дължаха само на появата на ДОСТ и така нататък. Има някакви процеси, които отчуждават избирателите от ДПС. Дали те ще ги преодолеят е проблем техен, но... С демонстрацията си в миналия парламент, а даже и в по-миналия, на това, че те са много умерени, конструктивни и показват... Там е трудно ме да го кажа, аз толкова много съм ги критикувал през годините и то смея да твърде не без основание, но показват, даже демонстрират, дали наистина го правите друга тема, държавническо поведение. Това променя ли настроенията към тях, дори в тези техни райони? Защото те от други райони избиратели имат толкова, доколкото там е не особено имаха ли с ромско население, там е малко по-друго. Променя се, разбира се, защото има и част от населението, която иска да вижда в политическите си представители елит, а не така бакалски свади и панаири. Това държене нали, на определено говорене, на определено поведение, което клони към елитарно, сега дали е елитарно или не тук, не е въпрос да спорим и да окачествяваме, но... За този електорат сигурно е важно. Вижте нашите хора, да, колко символ, стабилно стоят, умно говорят. Това е символ, това е послание, което се изпраща. Това са символи, които така искат да бъдат показани на тези хора, че всъщност техните представители са качествени, че са елит, че са истински политици, а не хванати от улицата по мерджи. И стигнахме до... Новата левица, старата левица, Корнелия Нинова и новите лица, искам съвсем новите лица в политиката, като Майя Манолова, Румен Петков и да не ги изрежам всичките. Те толкова са много нови, че така. Там битката в този сегмент. Малко са като лешояди около... Нали, тежко ранен антилопа, която всеки момент чака да даде благодух. Опитват се, много субекти се нароиха да довършат БСП. Да не се окаже антилопата бодлива крава. Може и да се окаже. Корнелия Нинова, така като гледам, много, много войнолюбив характер извади. До сега друг, ако беше на нейно място, да се беше предал под всичкия този натиск и изборни загуби и какво ли още не, но тя демонстрира завидна самоувереност в тия тежки моменти, не само за нея, но и за нейното обкръжение. Ще видим. В крайна сметка изборите ще покажат всички положения и от по-консервативната страна, и от по-младежката страна, от всякъде са я обградили враждебни субекти и се опитват да я
да я опоскат електорално. Може и да успее да мине 4% от бариера, но това е, дали, ако го сравните с целите преди 5 години, когато имаха близо 1 милион избиратели, далеч не отговаря на мащаба, от който тръгна. Ако прозирате, че БСП може да не успее да мине 4% от бариера. Възможно е. Защо стига. Защо да не след като от всякъде розират цели структури, няма да работят за изборите, за централата. Сигурно съм, би трябвало да познавате електората. Една немалка част от тях просто чисто носталгично ще отидат. Има го и това, но е важно и че от същия този носталгичен електорат припознава отдавна президента Румен Радев като автентичен свой лидер, а не Корнелия Нинова, а пък президента Румен Радев така гали по главите всякакви други субекти около Корнелия, не нея самата. Въпросът е дали самия той не участва в цялата тая процедура по електоралното съсипване на социалистическата партия, за да може да се изгради нещо друго от нейните останки. Някакво ново модерно ляво ли ще бъде или някакъв друг наследник, не знам, но отдавна спомните си, че дори Кирил Добрев беше изключен от БСП, задето правил структура на Продължаваме промяната под давление на президента. Това от Корнелия Нинова дойде като обвинение, не от нас, наблюдателите въобще. Ролята на президента в тези процеси в БСП не смятам, че е никак за подценяване. И хората, които го харесват като политически лидер, предполагам, биха послушали него в тежък момент, а не толкова госпожа Нинова. Това означава ли, че вие давате много голям шанс на тая въпрос на нова левица, която... Плюс за сега президента като че не дава директни анонси, но косвено не дава. Доста ясно. И предполагам, че ще продължи да дава. Тоест, че тази тъй наречена нова левица ще премине тя 4% от... Не мисля, но погледаш и двете останали на 3,9. От едно нещо, дето прави заедно 8, може да го направите да са и двете по 3,9 и едни други 0,2 да се разпределят. Дават на БСП на 10% в момента или поне даваха до преди седмица. Ще видим колко... Това са се нагласи, първо, второ, при все още неясни основни играчи на изборите. Mm-hmm. Нека да наближи малко времето, за да могат така вече, когато са изчистени основните хора с листи и с всичко, да се види се разпознават тези... Ще има ли изненада от страна на Възраждане или пък на някоя друга формация, която не очаква да влезе в парламент, пазем, че влезе? Не мисля, че Възраждане ще направят нещо повече от това, което направиха на миналите избори. Те постигнаха така доста голяма мобилизация на един електорат, който през годините ту се събира, ту се разпръска между различни партийни опции, но така или иначе не е надвишавал 280 000 души. Повече тежи, когато има по-малка избирателна активност, защото е мобилизиран. Евентуално при по-висока активност пък ще натежи по-малко. Не смятам, че ще минат тази граница. Ако успее, това означава... А някаква друга изненада, Слави Трифонов да се върне отново в играта. Това не би било изненада. Стефан Янев да премине, не само да премине, да качи, нали, от 4 и нещо, на 7 да кажем. Ако тези две такова партии влязат в парламента, не би било изненада. Те така или иначе при стартовите проучвания, последното, което гледах на Галъп, бяха на едните с 0,1 отгоре, другите с 0,1 отдолу. Така че на това равнище всички са потенциални участници в следващия парламент. Не биха били изненади включването и на едното, и на другото в парламента. Това обаче какво означава в крайна сметка? Ако продължава, въпреки възможен натиск отвън да се състави правителство, а и натиск отвътре от избирателите, защото голяма част от избирателите искат да има редовно правителство, двата големи блока, дори да влязат те, пак се увисва без мнозинство, защото стават и странни коалиции. В един прекрасен момент, примерно, Продължаваме промяната и Демократична България, ще трябва да привлекат или отново БСП поне, а може би и ДПС, или пък ГЕРБ. И обратното за ГЕРБ въжи абсолютно същото. Тоест, има ли опасност пак да се гледат на кръв и понеже идват много важни за партиите избори местни, Румен Радев да си не управлява безконтролно поне до октомври, ноември, защото изборите октомври, така. Ясно е, че следващото мнозинството ще бъде
коалиционно и това е почти сигурно. И от сега е ясно, че в много по-голяма самоизолация са се поставили Продължаваме промяната и Демократична България в тази им коалиция, отколкото ГЕРБ. Което означава, че те много трудно ще направят такова коалиционно мнозинство, тъй като сами се разграничили от всички потенциални нови участници в парламента. Абе, те за БСП казват, че биха могли пак, нищо, че са много евроатлантици и че много искат импичмент на Радев и така, но биха така толкова, пак. Ако БСП влязат и ако им стигат гласовете, вероятно биха могли да направят. Но е възможно от БСП дори да влязат, двете партии отново да не могат да направят. Няма да стигнат гласовете със сигурност. Така че да трябва трета и тогава пак опират до тази невъзможност да намерят партньор в парламента. От тази гледна точка ГЕРБ са доста по-отворени към коалиции, доста по, как да кажа, приемлив коалиционен партньор за всички останали партии, като изключим Продължаваме промяната и Демократична България. Въпросът е дали инициативата ще бъде в тях, въпросът е дали те ще успеят да го направят това правителство и това мнозинство. От Продължаваме промяната Демократична България смятам, че съвсем целенасочено се поставиха в такъв тип изолация, защото те самите от сега не искат да поемат отговорност за управлението на страната през следващите месеци, тъй като за тях първостепенна задача е София, да вземат кметския пост, да вземат мнозинство в Столичния общински съвет и ако се ангажират с управлението, са преценили, предполагам, че трупат само негативи до есента, които негативи може да им подкопаят така изборния успех в столицата. Затова от сега са тръгнали с идеята, че те в следващия парламент няма да правят мнозинство, няма да участват в формиране на правителство и така ще стане в крайна сметка. В противен случай биха били долу глупави да се самоизолират, ако искат да управляват, пък същевременно продължават с този тип публични комуникации, тая линия на поведение. Не смятам, че това е въпрос на глупост, по-скоро сметката е такава. Сами да се поставят в ситуация, в която да са извън властта, тъй като е много удобно да си в опозиция. От опозиция да атакуваш местните избори през октомври. Това би им дало един така плюс електорален. Още повече, че те ще бъдат най-вероятно 2-1, ако не се състави правителството. Те местни избори. Дали ще бъдат 2-1, не знам, защото вече технологично става много сложно. Там са съвсем... Районите са различни, общини и... Нагледахме се на всякакви... Не е невъзможно, да. но би било доста проблематично от гледна точка на администрацията. Тя сигурно ще се справи. Но дали ще са 2-1 или не, няма никакво значение. Важни са всъщност местните избори и големите разпределители на бюджетни средства, каквито са Столична община, Пловдив, Варна. Това са много важни за партиите крепости, в които те така, едни ще искат да останат, други ще искат да ги превземат. И това е голямата битка, която пък устройва, както вие сами казахте, президента, който безконтролно междувременно свикна да управлява служебни кабинети и вече никой дори не си отваря устата да го критикува за това, защото няма и какво да се каже повече. Те нещата са ясни. Някакси стана нормално. Това чрезвичайна форма на управление, някаква извън на нормите да постоянства, така че няма какво да го мислиме толкова много. При всички положения аз си мисля, че ще има все пак опит от група партии да съставят мнозинство следващото Народно събрание, което да бъде автентичен, а не просто да отбива номера. Въпросът е дали ще им стигнат целите на правото. Доцент Стойчев, политолог в коментар за дискусионно студио на телевизия. Благодаря, господин Стойчев.